И така, как сте тази сутрин? Топличко е, нали? Нека да е топличко. Макар, че и аз не искам да е чак толкова топло, обаче не ме притеснява тая жега. Плашим се от друг огън, който е по-страшен. Там е доста по-топло, обаче никой от нас не иска да отива там. Затова, мили братя и сестри, сигурен съм, че ако трябваше всеки от нас да гледа на комфорта си, никой от нас нямаше да е тука. Обаче сме избрали не да гледаме и да живеем на комфорт, за комфорта си. Не да изживеем за себе си. Ние сме в центъра, себичен живот. Но сме избрали да служим на Господа. Избрали сме да живеем на Господа. И ако трябва да се изпотиш за Господа, изпоти се за Господа. Ако трябва да посветиш живота си, да впрегне всичките си сили, направи го. А не ако трябва, трябва. Така че, нищо не трябва да ни спира да служим на Господа. Топло ли е, студено ли е, хубаво ли е, лошо ли е, трябва да служим на Господа. Благословени да сте, че сме всички тук заедно събрани в името на Господа. И така, тази сутрин ще прочета само един стих, но това е тема, която много отдавна отлагам. Исаия, 5 глава, 20 стих. Исаия 5:20. Горко на ония, които наричат злото добро, а доброто зло. Които турят тъмнината за виделина, а виделината за тъмнина. Които турят горчиво за сладко, а сладко за горчиво. Горко, казва словото. Това са тежки думи. Горко на ония, които наричат злото добро. Които наричат греха правда. А пък правдата грях. Словото казва горко на ония. Нека да за момент да наведем нашите глави. Святи Отче, и тая сутрин стоим пред Тебе и Те молим за божествена мъдрост, разбиране на Твоето Слово и сила. Да чуваме Твоето Слово, да го разбираме, да го приемаме и Твоята сила да е в нас, така че да го живеем, да го извършваме и нашия живот да бъде покорен и посветен на Словото Ти, Господи. Молим Те и тая сутрин това Слово да се проповядва не от човешката сила и не от човешката мъдрост, но чрез мъдростта и силата на Духа Господен в името на Господ Исус Христос. Амин. Миналия месец, мисля, че 18-ти, в София се проведе поредния гей парад. За коя поредна година не се спомня. Така се случи в църквата ни, че имаше различни събития и гости, и аз нямах възможност да говоря по тая тема. Само, че не ми е минало. Не мога и не искам да допусна това да си мине просто така и да свикваме с това нещо и да си казваме, ами това са нормални неща. Не искам и не желая. Затова искам като, първо като човек и после като пастир на тая църква да изразя моето становище. Моето разбиране за това, което се случва. Още повече тая сутрин четох, мисля, че вчера в Берлин се е провел, за коя година, не помня вече, 40-та ли коя, поредна година, гей парад, огромен, казват 500 000 участници, дали са били толкова, не знам. А с кмета на Берлин ги приветства, председателя на берлинския, на германския парламент ги приветства. Така и в нашата държава вече за пореден път се проведе това. Изобщо, миналия месец е обявен като за гей събития, за такива събития. Месец е посветен на това. Сега, тези хора са дискриминирани, онеправдани, потиснати, нямат равни права според техните думи. Това кара хората да ги съжаляват,
да кажат, по принцип ние сме нетърпими, когато някой човек е притесняван, когато някой човек е потиснат, дискриминиран, нормалният човек казва, как е възможно, дай да помогне на тия хора. Това обаче са много силни думи. Дискриминирани, униправдани, потиснати. Знаете ли, нещо не ми се връзва. Тия хора, които маршируват по жълтите павета, центъра на София, охранявани от стотици полицаи, полицаите пазят тях. Не пазят те да ни направят нещо лошо, пазят някой на да не им направят нещо лошо. Така че полицаите пазят тях. От едната страна пазени от стотици полицаи. От друга страна, от куп организации и неправителствени организации, НПО-та и правозащитни организации, активисти от всякъде, плюс още 20-тина посланници от цяла Европа и от Съединените щати. И тези хора казват, ние сме унеправдани, ние сме дискриминирани. Аз се спомням едно време църквата, която беше гонена и преследвана, не може да излезеш на жълтите павета. Помните ли възрастните вярващи тогава? Помните ли? Да излезе църквата навънка. А пък те са на центъра на София, на пъпа на София, охранявани от всякъде и казват, ние сме дискриминирани. Те имат право да работят, да печелят, да купуват, да продават, като всеки от нас. Те имат право дори да живеят с своя партньор, даже не мога го нарека човек от същия пол. На мен това не ми харесва, но те имат право и си го правят. Те имат право, техните организации имат право да влезат в детските градини и училищата. Ние нямаме право да влезем там, защото ние сме сектанти, но те имат право да влезат там. Президентът Байден тази година ги покани в Белия дом. Не знае да следите новините, но покани ги в Белия дом. Знамето на гей парада беше издигнато нарано с знамето на флага на Съединените щати. И президента Байден ги нарече, цитирам, най-смелите и вдъхновяващи хора, които съм виждал. Така. На пъпа на света, в Белия дом, и те твърдят, че са дискриминирани. Униправдани. Байден ги увери, че той и неговата администрация твърдо стоят за тях и за техните права. Така, вярно, че после, на следващия ден ли кога беше, администрацията му излезе с така някакво съобщение, че някои от тия хора, които са били там вчера, другата година нямало да бъдат поканени, защото се държали неприлично. Какво толкова неприлично са направили? Ами някои си показали задните части, други си показали изкуствените бюстове. Ма кой да предполага, че тия възпитани хора ще направят такова нещо? Сякаш не са виждали какво се случва на всеки гей парад. И другата година те нямало да бъдат поканени. Аз питам защо изобщо бяха поканени, но кой съм аз да питам такива неща? Да, тези хора, между другото, слава Богу, това в България все още не се случва тук, но гледах репортажи и клипове от други държави, как са преминали при тях гей парадите в този месец на лъгата в обществата. Мисля, че щатите беше може би около 60 и над 60 годишни мъже, абсолютно голи, напълно голи, дефилират, кавички, пред деца. Аз не знам на къде отива този свят. Другото нещо, голи до кръста жени вървят с плакатите си и скандират: ние идваме за децата ви. Ние идваме за децата ви. И просто няма как да ви пусна тези клипове. Ако някой толкова интересува, мога ги намеря. Но няма как да ги пусна тук. Не е прилично. Откъде взема тия думи? Един хор, гей хор, от гей мъже, записа една песен, подигравателна песен. Понеже ние, нормалните хора, се притесняваме, че това може да повреди, нали, това, което те правят, да повреди съзнанието на децата и ние не искаме децата ни да бъдат облъчвани в това. Песента се казва точно така. Ние идваме за децата ви. Позволете ми да цитирам няколко строфи от тази тяхна песен.
ние ще обърнем децата ви. Обърнем, разбирайте, това наричат, когато един мъж се обръща в жена. Или една жена става мъж. Ние ще обърнем децата ви. Случва се малко по малко. Тихо и подмолно. И вие едва-едва забелязвате. Това си е текст на песента. Пропускам няколко строфи. Така. Ние ще обърнем децата ви. Ние ще ги направим толерантни и честни. Точно това, от което се притеснявахте. Значи, вие се притеснявате, че ние може да покварим децата ви. Точно това, от което се притеснявате, ние ще го направим. Така. Точно това, от което се притеснявахте. Те ще променят своята група от приятели. Вие няма да одобрите къде ще ходят те през нощта. Вие ще бъдете отвратени, когато те започнат да учат неща от интернет, от които досега вие сте ги пазили. Ние ще обърнем децата ви. Да, ще го направим. И накрая, ние идваме за тях. Ние идваме за вашите деца. Гейовете са на дневен ред. Дневният ред за гейовете е вече тук. Така, това е мото, това е лозунг, това е песен, която... Абе, не са обявили за химна, ама може. Мили приятели, защо тия хора твърдят, че са дискриминирани? Ами, защото мъж живее с мъж, както казах, не ги спират да живее с него, обаче те искат да се наричат семейство. И те държат и пред държавата и пред закона това да се каже семейство и много се дразна, че ние не го приемаме за семейство. Как може, нали, да не го приемате това за семейство? Ми не го приемаме, защото не е. Просто, защото не е. Защо още така, с какво са дискриминирани? Ами, примерно, здравната каса не им плаща операцията за смяната на пола. В редица държави вече това се случва. Държавната, здравната каса си плаща, когато те решат да сменят пола си. Сега в България още не са го поискали това. Нали, още не са, но е на дневен ред. Като се приеме едното, едно по едно, като се приеме едното, защото ми да, защо здравната каса да не им... Вярно, че има толкова други редица животоспасяващи операции, ама това ли е важното сега? Някой му скинал да се смени пола, хайде, държавната каса ще му плаща. В един щат в Америка, щата обяви $1200 за тези, които са от лъгата в обществата, защото те трудно се намирали работа. Просто е така си ги взема. Така, защо още са дискриминирани? Защото се обръщаме към тях по неправилен начин. Примерно той е мъж с брада, но казва, аз съм жена. И ти трябва да му кажеш тя. Обаче, когато му кажеш той се обижда. Вече в много западни държави, така наречения прононс, обращение, ако ти не му кажеш правилния начин, по който той се самоопределя, той може да извика полиция, ти може да бъдеш даден под съд за това. Ти може да виждаш мъж с брада, обаче няма значение, що ме тя е. И те, когато му кажеш друго, той се обижда. Така го дискриминираш. Какво още? Не могат да се състезават мъже в женските спортове. Това им забраниха наскоро, между другото и слава Богу. Защото един мъж опитва се да стане спортист в дадено нещо, дали? И е на средно, даже под средното ниво. И тогава какво? Реши, казва, сменям си пола. И отива се състезава при жените и печели всички медали. И тогава жените казват, ние няма смисъл да тичаме, да се спортуваме, да тренираме, няма смисъл. Дойде един мъж и обере всичко. Какъв е смисъл ние да го правим? И поне сега ни забраниха, това е дискриминация, не може. Още какво е дискриминация за тях? Ами, примерно, някой казват, абе, що сега толкова говорим за това? Що не ги оставим, нали? Нека добре иска да кажем, че са семейство ми, нека да ги оставим, нека са семейство. Ако закона признае, че един мъж може да се самоопределя да каже, аз съм жена, и това е законно, и всичко е наред, знаете ли какво следва от това? Той може да влезе, той ще влиза в дамската туалетна. Уважаеми сестри, когато сте в туалетната, влиза при вас някой как голям еда брадат мъж и казва, аз съм самоопределен като жена. Оставете. Айде, сигурен съм, че сме с достатъчно така стабилна психика, да кажем, айде, ще го понесем и това. Какво ще кажете, ако в училището някоя момче на 15-16 години ще се определи и каже, аз съм момиче, ще бъде в една съблекална с вашите дъщери? И това ще е законно.
Е, брат Янчо, ти какви говориш? Това се случва на Запад. Там, където отдавна са приели тия неща. Това се случва. Влиза в женската туалетна и казва, аз съм жена. Влиза в женската съблекална и казва, аз съм жена. И нямаш законово право да го изгониш оттам. Обаче в България това не се говори. Ето, в България това никой не е поискал. От едното следва другото. Те хора, както казах, твърдят, че са дискриминирани. Приятели, ако си говорим за истинска дискриминация, защото има истински стойности, има и фалшиви. В момента, да речем, в Афганистан, сега, в този век, в този ден, в Афганистан, момичетата нямат право да ходят на училище, откакто талибаните взеха властта. Това е дискриминация. Момичетата нямат право да ходят на училище. Това е дискриминация, съгласен съм. Саудитска Арабия. Жените нямат право да шофират сами. Ако съпругът им или пряк техен родина, баща, брат, ние с тях. Жените нямат право да шофират сами. Това е дискриминация. В Китай, само за това, че си християнин, биваш хвърлен в затвора или в затворнически колонии. За това, че нищо лошо не правиш, не крадеш, не лъжиш, но вярваш Исус. За това си в затвора. Това е дискриминация. В Африка, малки дечица работят, за да има с какво да живеят. За да има какво да ядат, какво да пият. Работят дори в мини. В мини работят. Това е дискриминация. Това са истинските стойности на унеправдаване на дискриминация. Да речем в Бурунди, само 5% имат електричество. Другите хора нямат електричество. В Судан в момента тече гражданска война. Милиони хора трябваше да се изместят. Стотици, хиляди убити. Северна Корея. Само за това, че притежаваш Библия. Не в затвора. Осъждате на смърт само за това, че имаш Библия. Това е дискриминация. А що да ходим далеч? Знаем какво се случва в Украина. Всяка нощ бомби. Милиони хора трябваше да избягат от домовете си. Толкова много убити. Като погледнеш какво е истинското и гледаш тия хора, които са на центъра на София или на пъпа на света в Белия дом и казват, ние сме дискриминирани. Ти кажеш, какво става тук? И това е между другото мерзост. Това е отвратително. Двойно. Защо? Първо е мерзост онова, което те вършат. Второ, мерзост е, че го играят жертви. Това е едно от най-отвратителните неща. Нали, да се правиш на жертва. Да се правиш на жертва, очаквайки съжалението на хората. Очаквай, пак казвам, има дискриминация, има хора неправдани, има хора наистина, които жертвата, закона трябва да защитава жертвата, трябва да пази жертвата. Обаче някой да се прави на жертва, само да се облагодетелства от това, е отвратително. Отвратително е. И това е, между другото, това е много модерно. Преди няколко години нашумя движението Me Too. Аз също. Ставаше въпрос за много жени, които са принуждавани по някакъв начин или пък са изнасилвани от филмовите така, среди. Но и там се извратиха нещата. Нека кажа нещо. Изключително, не знам как да го определя, жена или момиче да бъде изнасилено. Човека, който е извършил това, място му е затвора. Без съмнение. Закона трябва да защитава жертвата. Само, че някои хора видяха това и колко лесно стана някой да го изиграе жертва. Ако имаш зъб на, примерно, предишния си съпруг или приятел, обвиняваш го, че те е засилил. Дали е станало така, не може да докажеш, обаче обвиняваш го, че те е засилил. Оттам му съсипваш живота, бизнеса, изобщо като цяло. Те хора, които се правят на жертви, на първо място се подиграват по този начин на истинските жертви. По същия начин, затова смятам, че е гнусно и отвратително хора, които имат същите права, каквито аз и ти, само че не са им достатъчни, те да го играят жертва, за да спечелят вниманието и симпатията и подкрепата на обществото. Само за това да се представят за жертва. Защото като чуя някой, че са унеправдани, и после казват, вие трябва да ни приемете. Чакайте, хора. Значи, вие не можете да се приемете такива, каквито Бог ви е създал. Той не може да се приеме какъв Бог го е създал. Прави си на друг. Иска ние да го приемем това, което не е.
Той не може да се приеме, пък иска ние да го приемем. Изкуствени бюстове, изкуствени коси, перуки, изкуствени мигли и после казват, това не е истинското аз. Кое по тебе е истинско? Кое по тебе е естествено? Как всичко това е изкуствено? Как това е истинско в тебе? И тия хора искат да ни убедят, че цялото ни общество до сега е изградено на грешни принципи, на грешна основа. Те казват следното. Едно бебенце, като се роди, няма значение какви са така външните му белези, не може да го определиш какво е, то като порасне, само трябва да реши, да не говоря. Съжалявам, че ви занимавам с това, но добре е да знаете какво се случва. Няколко клипа гледах, един беше особено ме отврати. Жена държи бебенце на около 5-6 месеца и казва, моето бебенце е гей. Още като го родих, аз вече знаех, че той е гей. Има нужда от здрав разсъдък в тази жена. Къде е, не го знам, нали, разсъдъка й. Тези хора искат да ни убедят, че цялото общество до сега е изграждано на грешна основа. Не трябва на момченце да му даваш камиончета си, играе ли на мученце куклички. Може, нали, те да си изберат. Добре, аз питам, ако мъжа да е мъж и жената да е жена е грешка, как обществото ни е просъществувало хиляди години до сега? Така, ако това е погрешно. Ако нещо е погрешно, то се срутва. Друг въпрос обаче искам да задам. Ако до сега обществото беше така, всички бракове да са гей, как ще да просъществува това общество? Ще да умре? Нямаше да просъществува. Някой беше казал много хубаво, всички тия, дето са на гей парада, да се радват, че техните бащи и майки не са били като тях, защото тях нямаше гейма. Не е така? Сега, до тук всичко това не е чак толкова странно за мен. Изненадващо за мен. Разбираме, че света отива натам. Това, което ме е странно. Как вярващи хора започват да приемат това? Даже започват, когато някой като мен така започне да говори по тая тема, те започват да се възмущават. Казват, сега, това е най-важното сега. Що да я говорим тая тема? Що да я дъвчим тая тема сега? Има, дай, чети си слово там, има други неща сега. Дай някой нещо по-хубаво сега. Защо трябва да не говорите за тези неща? Това ли е най-големия грях сега? Всичко друго сме оправили, сега. Вярващи хора. Счита се вече за лошо възпитание да се говори срещу това. Мили брати и сестри, аз пак съм казал, разбира се, че знам, че хомосексуализма не е единствения грях в този момент. Но той е най-агресивният грях в този момент. И е редно църквата да противостои и да издига защита, да посочва. Ако ние сме църква, която не посочва греха, ако ние не сме сол и светлина, ми дайте да заключим църквата, дайте да сложим един картинар. Кой има нужда от такава църква? Която не е сол, която не е светлина, види греха и казва, няма нищо сега, то всичко е наред. Кое е наред? Приятели, не съм съгласен с това, просто се затваряме очите да минава покрай нас и казва, дай да мини. То не минава, то става по-голямо. Вярвам, че църквата сол пари. Сол като пане, попаня в раната пари, нали? Вярвам, че църквата трябва да поставя сол в раната по някой път. Знаете, че не сме само с лошото, не се занимаваме само да сечем. Нали? Не виждаме само едната част. Обаче не можем да пропуснем и тая част. Не мога да разбера как някои вярващи хора могат да се обявяват подкрепа на гей парада. За мен тази година беше шокиращо. Евгений Минчев, от новините, може би, знаете кой е той, който самия е такъв, той се обяви против гей парада и каза, никой няма нужда от тая показност. Той се обяви. Как ще помогнем най-добре на тези хора? Когато им кажем, че не са това, което си мислят, че са. А не да ги потупваме по рамото и кажем, всичко е наред. Църквата трябва да помага на тия хора, а как им помагаш? Ако им кажеш, няма проблем, давайте, подкрепяме ви. Не. Между другото, много
Така, не много, не мога да кажа много, но някои църкви на Запад и в Америка подкрепят това. Гледах клипове пред... Не са наши църкви, не са 50-те църкви. Пред, там, пред техните стъпалата ги рисуват в дъгата, опъват знамето на дъгата на самата църква. Една деноминация се раздели, защото част от тази деноминация каза, ние ги приемаме и ще венчаваме, ще венчаваме гей браковете. И голяма част от тези църкви се отцепиха, защото те не искат да приемат това нещо. Слава Богу, българската църква, която е към тази деноминация, също се отдели и не иска да приема това нещо. Така, говори ли Библията за това или против това? Ясно и категорично говори против това. И дори няма да споменавам Стария Завет, защото много ще кажат, ама това беше в Стария Завет, сега е Новия Завет, сега е друго. Добре, дайте четем Новия Завет. Хайде четем Новия Завет. Римляни, 1 глава, 24 стих, почвам. Затова според страстите на сърцата им, Бог ги предаде на нечистота, защото да се обезчестят телата им между самите тях. Те, които замениха истинския Бог с лъжлив и предпочетоха да се покланят и да служат на твърта, не на Твореца, който е благословен до века. Амин. Затова Бог ги предаде на срамотни страсти. Като и жените им измениха естественото употребление на тялото в противоестествено. Така и мъжете, които оставиха естественото употребление на женския пол, разжегваха се в страстта си един към друг, струвайки безобразие мъже с мъже и приемаха в себе си заслуженото въздеяние на своето нечестие. Така го определя Библията. Нечестие. 1 Коринтияни 6 глава 9 стих. Или не знаете, че неправедните няма да наследят Божието царство? Недейте се лъга. Нито блудниците, нито идолопоклонниците, нито прелюбодейците, нито малакийците, нито мъжеложците. Сега, някой се опитва да обясне, че тая дума в оригинал означавала друго, не говорила за тях. Нека ви кажа, и аз имам речници. И аз се търсих в оригинал. Точно това се значи. И словото е срещу това. Другата теза е, ама Христос никога не е говорил против това. Хайде да видим тогава. Марк, 10 глава, 2 стих и надолу. Марк, 10 глава, 2 стих. И някои от фарисеите се приближиха и го попитаха, за да го изпитат, позволено ли е на мъж да напусне жена си? В отговор той им каза, какво ви е заповядал Моисей? А те рекоха, Моисей е позволил да напише мъжът разводно писмо и да я напусне. И Исус им рече, поради вашето корово сърдечие ви е написал тая заповед. Обаче в началото на създанието Бог е направил мъж и жена. Не е мъж и мъж. Не е жена и жена. Не е мъж и няколко жени. Не е една жена и няколко мъже. Мъж и жена ги направи. Така. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се привърже към жена си и двамата ще бъдат една плът, така че вече не са двама една плът. И тъй, онова, което е Бог е съчетал, човек да не го разлъчва. Кое е Бог е съчетал? Кое е Бог превърнал в семейство? Мъж и жена. Исус им каза ясно, как да им го каже по-ясно? Сега, искам да отворя една скоба. Много пъти този въпрос се политизира. Знаете, че не съм оцветен в никаква политическа краска. Не съм привърженик на нито една партия. Има хубави неща, в, може би във всяка една от тях, но за мен аз не намирам достатъчно добро да се определя към дадена партия. Така, как се политизира този въпрос? Казват, това са западните ценности. Ценности, в кавички ги слагам, защото никаква ценност не е това. Това дойде от Запада. И понеже, когато ние се обявим против това, казват, аха, значи вие сте с Путин. Значи вие сте, позволете ми да не бъда нито с едните, нито с другите. Ако трябва да отворя още по-голяма скоба, понеже така малко се смята, че едва ли не Путин е пазителят на семейните ценности. Не, аз не го приемам за такъв. Къде е неговото семейство, като е пазител на семейните ценности? С колко жени е свързан живота му? Това ли е пример за семейни ценности? Така че
Не съм в тая посока, извинете. Сега, който го харесва, има си право, но аз не. Другите пък казват, щом ли си с Путин, значи си с Байдан. Опазил ме Господ. Позволете ми да съм нито с един, нито с другия. Позволете ми да не съм нито с изтока, с Русия, нито с Запада. Позволете ми, имам право на това, нали? Позволете ми, ако трябва да бъда вързан с някой, нека да ме вържат с Исус. Много голяма грешка е, когато човек иска Господ да е на негова страна. И всеки си мисли, Господ е на наша страна. Това е безумие. Аз съм казвал и други път тази история. Преди една битка, един оплашен войник така казал на генерала: Господин генерал, надявам се Господ да е на наша страна. Генерал се обърнал и казал: Синко, надявам се ние да сме на Божия страна. Не очаквайте и не искайте Бог да взема страна. На дадена държава или на дадена партия. Обратно, ние трябва да сме ревностни да вземем ние Божията страна. Има само Негова страна и всичко останало. Негова страна и всичко останало. Аз искам да съм на Негова страна. Не ме слагайте нито в един отбор, нито в другия отбор. Мерси. А политичен съм и то много, много сериозно. Не казвам, че не виждам хубави неща в дадени партии. Най-вече личности. Ако трябва да избирам, има хубави личности, да. Но като цяло партия или посока нямам сърцето си. Така че, моля, не политизирайте този въпрос. Да не поставяте в изток, с запад, с те, с уне, с север, с юг. Има един, с който трябва да се асоциираме и с който да бъдем. И неговите морални стойности. Така че, моля ви, да не бъда поставен в някакви графи с ти си с еди коя си партия, не съм. Ти си с еди кой си президент, не съм. Не съм. Сега, другия въпрос. Какво са виновни те, примерно, както някой казва, ако Бог така го е създал, той какво е виновен? Значи пак грешката е у Бога, така ли? Пак, той е Господ, винаги той е виновен. Адам и Ева. Адам е да не си ял от дървото. Господи, жената, която ти ми даде. Значи пак Господ виновен. Жената казва, змията. Господ, ако не беше създал змията, никой нямаше да я излъжи, нали така? Все Господ виновен, те ли? Сега, нека кажа нещо по този въпрос. Какво са виновни те, примерно, ако дарен човек има привличане към същия пол? Не мога да се поставя на негово място, защото, честно казано, никога не съм имал привличане към своя пол. Но, всички ние сме имали изкушаващи мисли. Ако трябва да сложим ръка на сърцето си, да го кажем честно, всеки от нас е имал мисли на изкушение. Примерно, ако е един мъж, съпруг, има си съпруга, обаче чувства привличане или харесване към някоя друга жена. Може да каже, аз какво съм виновен, че Бог ме е създал прелюбодеец? Аз не съм виновен. Ако Господ не искаше да прелюбодействам, то нямаше да влага привличане към друга жена. Само, че знаем, че не е така. Мъже има привличане към жената. Това, което обаче е грешно привличане, какво се прави? Това е изкушение и ти противостоиш на това изкушение. Скъпи брати и сестри, докъде стигнахме с този лозунг? Отдай се на изкушението. Стигнахме до там, че когато дойде изкушение, ти мислиш, че нямаш друг начин, освен да му се отдадеш. Не е така. Това са изкушаващи мисли. Това идва от дявола. Това е нечисто. Какво правиш тогава? Противостоиш на това. Имаш сила да противостоиш. Господ ти е дал сила да противостоиш. Какво има? Вижте, дявола, баща ми казваше на хубава приказка. Дявола е имал 99 юлария. Юлар, само старите хора знаят, онова оглавни, което се слага на магарето. Сега вика, баща ми вика, ако не ти стане единия, ако ти е голям или малък, слага ти другия. Той те пробва. С какво? С пари да те пробва, нали? Не те интересува това. Друго ще пробваме. С жена или мъж да те пробва. Нещо друго. Добре, ако някой работи в банка, примерно, и гледа купиш да пари всеки ден. И така някой мисли му дават, нали? Може ли да вземе две турби, примерно, да тръгне към къщи, и полицията го хваща, го спира, той казва, аз не съм виновен. Просто имам, Бог ме е създал крадец. Така ме е създал Господ. Аз нямам вина за тази работа. Или пък, никой ли от вас не се е дразнил от някого, да ти си иска да му удариш един шамар?
Ама не отиваш да биш хората наляво и надясно и да кажеш, ама аз не съм виновен, Господ не създал побойник. Всеки има изкушаващи мисли. По същия начин и тия хора. Тая мисъл, привличане към същия пол, е изкушаваща, нечиста мисъл, дошла от дявола, дошла от ада. Какво се прави? Противопоставя се на това. Моето наблюдение е следното. Дявола те пробва. Когато ти кажеш не, той почва да търси от другаде. Спира с това. Почва да търси от другаде. Това трябва да се прави. Има едно объркване. Откъде идва объркването? Полове, нали, днеска на Запад приемат много полове, имало. Бяха три първо, не първо, първо бяха два, нали? После станаха три, а сега били много. Откъде идва объркването? Има, ако говорим реално, има два пола. Обаче темперамент, човешкият темперамент, той вече е многолик, многообразен. Различни характери, различни темпераменти има хората. Да речем, ние сме свикнали и така по-типично е мъжа. Какво знаем за мъжа? По принцип мъжа не обича да говори много, особено за чувства. Не е от така слухотливите, мъжа по-груб, по-агресивен, ако щете. Обратно, жената е в повечето случаи, знаем, че тя обича да споделя. Обича да разказва за преживяванията си. До нея стои мъже и се чуди защо жената му споделя тия неща. Но така е жената. Дали? Това е темперамент. За жената не е проблем да плаче пред хората. За един мъж как ще плаче пред хората? Така. Само че много често това е... Има и мъже, които обичат да говорят за чувства. Има и мъже, които обичат да споделят. Това не означава, че той е жена. Темпераментите не са само два. Не са бинарни. Има различни темпераменти на хора. Има някои жени по-мъжествени, по-агресивни дори от мъжа. Дали? Това не означава, че тя е мъж. Това е темперамент. Това не е пол. А днеска, когато някой е различен темперамент, ти казват, ти си от различния пол, ти си друг пол. Има объркване. Какво е мъж тогава? Между другото, брат Ясен ми прати един много хубав филм, препоръчвам би го. What is a woman? Какво е жена? На Мат Уолш. Гледайте го. Така, до там стигнахме днеска, в днескашното напредно общество, да не може човек да каже какво е мъж, какво е жена. Така, мъж е човек, който има хикс и игрек хромозоми в клетките си и тялото му произвежда сперма. Жена е индивид, който има хикс хромозоми, два пъти хикс хромозоми в тялото си и тялото ѝ произвежда яйцеклетки. Това е. Това е мъж, това е жена. Не може просто, хората смятат, нали днеска, че ако просто премахнеш половите си органи и вече минаваш от другия пол. Нека ви кажа нещо. Всяка една клетка, тялото има около 10 на милиона клетки, всяка една клетка, ядрото и там, хромозомите, те определят дали си мъж или жена. Не можеш просто да премахнеш половите си органи и да кажеш, аз вече станах жена или станах мъж. Ако искаш наистина да смениш пола, трябва да премахнеш всяка една клетка, да си смениш и ДНК-то, успех с това. Успех с това. Не, никога не можеш да го направиш. Няма как да стане. Един професор от университета Джон Хопкинс, доктор Пол Макхю, казва следното. Джендърството е като анорексия. Има несъответствие между психологията и тялото. В такъв случай променеш психологията, а не тялото, казва той. Когато някой е мъж, а умът му си мисли, че е жена, професорът казва, не тялото трябва да се променя. Трябва да си промениш мисленето, начина по който се виждаш. Анорексията, знаете ли каква болест е? Анорексията са хора, които си мислят, че са много дебели. Те повръщат се всяко хранене, защото да не напълнеят. Това се превръща в тези вече после не могат да спрат. Не могат да се хранят. Стават слаби. Колкото двата ми пръста съм виждал ръка на човек. И въпреки това, като застане пред огледалото, тук, колко съм дебела. Те такива се виждат. Ума им мисли различно. Така. Може на такъв човек да кажеш, да го потупаш правото, да кажеш, да, прав си.
Не, казваш му, умът ти те лъже. Умът ти те заблуждава. Не е това, което си мислиш. Друго е. Не е такъв. Много хора от анорексия умират, между другото. Така, тогава достигаме до въпроса. Как можем да помогнем на тия хора? Аз вярвам, че вярващите хора и църквата може да помогне на тия хора. Как е редно да им помогнем? Според всичките тези организации и НПО-та, които ги защитават, трябва да ги одобрим, трябва да ги признаем и трябва да ги кажем, да, супер сте, давайте, продължавайте. И не напразно, между другото, много от плакатите и надписите на гей парада в София бяха на английски. Се чуди, що на английски? Защото спонсорите им са от Запад. Та на български, ако напишеш плакат, как ще оправдаеш парите от спонсора? Нали? Друга тема там. Нали? Така, как да помогнеш на тия хора? Един пример да ви дам. Вие кажете. Ако синът ти е на 3-4 годинки и дойде и каже, тате, аз съм супермен и мога да летя. Казваш, бе, лети си, не ми пречиш, нали? Лети си. Така, ако синът е на 15-16 години и да речем, че живееш на 6-ти етаж и синът ти застане до прозорца и каже, тате, аз съм супермен и мога да летя. Какъв е правилният начин да му помогнеш? Как ще му помогнеш? Като отвориш прозорца и кажеш, лети, синко, следвай мечтите си. Или му кажеш, чакай малко. Нито си супермен, нито може да летиш. Ама така, няма ли да разбия мечтите му? Ми по-добре мечтите, отколкото главата. Защото мечти много, а глава. Как е правилният начин да помогнеш на тия хора? Когато им кажеш истината, не си това, за което си мислиш. Обаче ако му кажеш, той може да се самоубие. Знаете ли факта? Да, самоубийствата при тях достига до 40%. И някой казва, ама защото те не са приети, са отхвърлени. Не, глупости. Точно в тези държави, в които са приети, точно в тези държави, които са одобрени, там достига до 40%. И знаете ли кое е интересно? Хора, които след транзицията, транзиция се нарича, когато е примерно един мъж от мъж, нали, направи, мине всички операции и стане жена. И вече уж е жена, както той мисли, че е. И тогава се самоубиват. Ако ти виждаш един човек как върви към пропаста и го потупваш по раното и кажеш, давай, ние те подкрепяме. Кое подкрепиш? Правилният начин да помогнеш на тия хора, кажеш, приятелю, не си това, което си мислиш, че си. Друго ти е създал Господ. Не искам по никакъв начин да настройвам вас или църквата срещу тия хора, да ги мразим. Напротив, църквата е тая, която трябва да им помогне. Как им помага? Когато им покаже истината с любов. В повечето случаи това са объркани хора, търсещи себе си. И ние е нужно да ги наритваме, да ги навикваме. Ако срещна такъв човек и разговарям с такъв човек, аз няма да го обвинявам, ще седна при него и ще му кажа, човече, по друг начин трябва да ти се помогне. Потърси Бога и виж какъв Бог ти е създал. Не е това, което ти си мислиш, не е умът ти това, което си мисли. Хубаво е, че търси себе си. Продължавай да се търси, защото явно не си се намерил. Не си това, което си мислиш, че си. Ти си това, което Бог ти е създал, не това, което си мислиш, че си. Това е правилният начин да се помага на тия хора. И ако някой иска да им помогне, не да им плаща операциите, а да седне да разговаря с тях и да им каже, ей, не си това. Защо напоследък станаха толкова много? При нямаше толкова, защо станаха толкова много? Ще кажа, заради рекламата, заради социалните медии, днес е модерно, днес е широко рекламирано, още заради права и привилегии. Да кажа и нещо накрая. Няма гей християнин. И пак ще го кажа. Християнин, гей, няма. Може и приемам да има човек, който се бори с това и той е добре дошъл. Той е добре дошъл и ще се борим заедно и съм готов да помагам, остави аз.
Това, което виждам Словото, Господ винаги помага на хора, които се борят с греха. Винаги помага. Ако някой се бори с това, има съблазняващи мисли от същия пол, да, добре дошъл е. Но ако някой просто идва на църква и казва, аз съм християнин, обаче аз съм се такъв и ще живее така. Това си е моят живот, аз ще правя каквото си искам. Трябва да избереш. Или си гей, или си християнин. Но и двете няма как да си. Но нека кажа и нещо друго. Няма гей християнин, също както няма и прелюбодеец християнин. Няма крадец християнин. Няма лъжец християнин. Да не кажем, че издигаме само един грех и няма други грехове. Словото Божие ни говори за друго. Че ние сме грешници, но идвайки при Христа, Той ни докосва и ние се променяме. Не може един християнин да е християнин и прелюбодеец. Не може. Или си християнин, или си прелюбодеец. Не може да си двете. Не може да си лъжец и християнин. Не може да си крадец и християнин. Избери си едното и бъди това. Ако решиш обаче да си християнин, трябва да се отречеш от греха. Трябва да се покаеш за греха. По същия начин е тук. Няма гей християнин. Аз съм християнин и съм гей. Аз съм християнин. Може някой да каже, аз съм християнин и се боря с това. Чудесно, добре си дошъл. Давай, заедно ще се молим, заедно ще се борим. Няма християнин гей, няма християнин прелюбодеец, няма християнин крадец. Едно от двете си, но не може и двете. Точно така, благодаря. Няма християнка лесбийка. Те са ЛГБ, Q, Я, нали, толкова букви станаха. Между другото, разбрах, че последно са добавили, към техните букви са добавили и аутизма. Да, към лъгата Б сложили специална буква, пак поредната от азбуката, за аутисти и кой им даде право да причисляват аутистите към тях? Никой, обаче те се вземат право. Значи, аутизма и той е бил към тях, извинявайте. Това е така. Накрая ще завърша с това. Не мразете тия хора. Ако има някой, на който се дразни, не са те. А на тези така наречени активисти и организации, които много щедро финансират тези общества. И между другото, точно тия, които ги финансират, те самите не са такива повечето, не са такива. Обаче щедро ги финансират. Активистите ги защитават, нали? По-скоро на тия организации се дразня, по-скоро на тия активисти се дразня, но не на тия хора. Те са объркани хора, които имат нужда от помощ, молитва, и да им покажеш правилния път, а не да ги мразим. Така че не мразете тия хора. Смятам, че на объркания човек трябва да се помогне и се да подаде ръка. А най-добре може да им помогнем ние, които познаваме пътя и истината, и живота. Най-добре можем да им помогнем ние. И накрая ще завърши с този стих, който започнахме. Горко на уния, които наричат злото добро, а доброто зло. Мили приятели, скъпи брати и сестри, ние нямаме право злото да го наричаме добро. Словото Божие каза горко. Това се случва в други държави. Женат горчиви плодове от това. Обаче продължава да натискат и ние да го приемем тук. Нямаме право, дори да бъде прието, дори да дойде закон за това, нямаме право да наричаме доброто зло и злото добро. Горко на това. Горко на тези хора. Ако замълча днес, ако остана всичко да мине е така, все едно, че нищо се е случило, значи се съгласяваме? Значи се съгласяваме доброто да бъде наричано зло, а злото да бъде наричано добро и да ходи по площада? Затова нямаше как да премълча. Темата не е лицеприятна. Темата не е да сме щастливи и благословени, но нека знаем на къде отива света и нека да имаме ясна позиция ние, на чия страна сме. Не е отляво и дясно, не е на изток и запад. Ние трябва да сме на неговата страна, на ничия друга, на неговата страна, на Божията страна. Нека Бог да ни благослови. Нека да видим нашите глави. Господи Исусе, много от този свят не ни харесва. Все по-чужд става на Твоето Слово, на Твоите закони, на Твоите разпоредби. Все по-далеч отива
от правдата, от истината. Все повече тъмнината бива издигана като светлина, а светлината потискана и затулвана. Господи, ние не искаме да мълчим. Затова се поставя от църквата да бъде сол и светлина. Когато вижда греха, да изобличава, да предупреждава, да казва, дали някой ще чуе. Много може би няма да чуят, но някой ще чуе. Някой ще приеме. Някой ще се обърне. Някой ще се спаси. Затова, Господи, днес ние викаме. Викаме към този погиващ свят. Към това извратено и упокварено поколение. Защото и от него имаш душа за спасение, Господи. Да, и от тия хора, и от тях имаш душа за спасение. Затова се поставя от църквата да бъде подпорка на истината, за да говори истината, а не фалшиви неща. Молим се още, Господи, на силите, помагай ти от небето. Да, знаем, че в последно време тия неща ще се случват и ще стават повече, но като църква не сме призовани да се съгласяваме, а напротив, молитваме срещу това. Колко, може би не много хора ще чуят нашия глас, но ние се молим ти да чуеш нашия глас, защото ние викаме срещу това. Не искаме това в нацията си, не искаме това в живота си, не искаме това в града си. Молим се, Господи, за правда, за истина. Молим се, Господи, за чистота и святост върху тая нация, за праведност, праведни закони, праведни управници. За това се молим, Господи, на силите. А когато има морално разложение в сърцата им, тогава как да има праведни управници? Ние се молим, Господи, да се обръщат към Тебе, да Те познават, да познават Твоята истина. Защото няма друг път за спасение, няма друго избавление. Ти си Господ и няма друг. Боже, молим се и за тия хора. Толкова много от тях са в заблуда. Живеят в лъжа, търсейки себе си, търсейки своето място под слънцето и си мислят, че са намерили нещо, което е лъжовно и фалшиво. Молим се, измъквай тия души оттам. Не мразим тия хора и в никакъв случай не проповядваме омраза срещу тях. Молим се за тях, молисваме за тях. Освободи ги от този дух, от това демонско изпълване. И освободи ги, Господи. Свобода и милост върху тях, Господи Боже. Да познаят истината и истината да ги направи свободни. Благословено да е Твоето име, Господи Исусе. Амин. Скъпи брати и сестри, молете се за тези хора. Ако можете да покажете пътя на някой, да помогнете на някой, направете го. Слава Богу, в наша държава все още има свобода да говориш срещу това. Има държави, ако кажа тия думи, които сега казах до тука, навънка ще ме чака полиция и ще ми штракнат белезниците, защото това се води реч на омразата. Нали? Не искам да мразим никого, напротив, ние трябва да помогнем на тия хора. Молете се за тях. Ще хвалим Господа с една последна песен, по времето на която ще мине и диско за нуждите на църквата. Песен 628. Църкво, слушай гласът Божий.
В очакване на Господа, нека не стоим с кръстени ръце, а да служим на Господа, да говорим Неговата истина. Докато е ден, като идва нощ, казва Словото, когато никой не може да благовества. Така че, нека всеки един от нас да върши служението си. Така, нашето богослужение със сряда е петък от 18:30. Напомням, че в петък ще се събере за втори път изварен дискус за църквата в село Кокорево. Те са протекла е покрива на църквата, има нужда от спешен ремонт, събрали са една част от сумата. Ние се включваме да помогнем с каквото можем, за да може нашите братя и сестри да си поправят молитвения дом. Църквата в нашата 50-та църква в Кокорево ще помогнем и там. Този петък отново ще се съберат средства за там. Младежите заминават на лагер Нова вълна. Ще помоля ония, които ще пътуват, да остана след богослужението, като се поздравя с хората, така да уточним някои неща, особено за хората, най-вече за хората, които нямат транспорт. Другите, които имат транспорт, те са лесни, но хората, които нямат транспорт за Нова вълна, нека да останат да поговорим, да видим какво се случва. Така, извинявам се за техническите неизправности. Други съобщения за момента не се сещам. Записване за карандила. Да го сменя ли? Ще го сменя. Записване за карандила. Мирка, къде е? Кой записва тогава? Баща е. Не, шегувам се. Всеки с дарбите си. Той има друга дарба. Добре. Сами записвай тогава. Ти да ще предадеш списъка на Мирка, когато се видите. Сега надявам се, че вече ония, които трябваше да се запишат, смисъл, които са се кръстили във вода, да са се обадили на Дани. Колко хора са до тук, са се обадили? Само 4-ма. Ами другите остават тогава без свидетелство за водно кръщение. А ония, които са минали водно кръщение, нека се обадят на Дани, да дадат там имената си, за да може да бъде написано свидетелство за водното кръщение. Не се сещам сега в момента други съобщения. Нека се изправим да завършим с една последна молитва. Моля, брат Емо, ако обича, нека ни води в тая молитва.